знам. Да. Снимам му клип. Как пей? Кой пей? Светло пей. Кой пей? Само че италианска. Айде, пей, пей. Айде. Ела да танцуваме сега. Ела да танцуваме, мама. Ела да танцуваме двамата. Ела да танцуваме двамата. Ето ги. Ти не успях да го хвана. Тиян, Тиян. Айде, Тиян. Къс си бе? Пиян ли си? Една страна ходиш бе. Чу ходиш на една страна. Чу ходиш на една страна. Айде, не ти ли харесва писемта? Няма да танцуваш. Не, там усмихни се. Усмихни се, първо. Усмихни се, бе. Айде си бе долу. Айде, кажи здрасти сега там. Айде, Пиян. Айде, Пиян. Дупито ли да боля? Айде, танцувай, малко, танцувай. Ти какво да се отваряш на положение? Танцувай, айде. Сега стани и покажи как падаш. Стани и покажи как падаш. Покажи как падаш. Айде, покажи как падаш. Ами я покажи, бати, как прави лицеви опори. Лицеви опора как прави, Николай, я покажи. Чакай, тук се хлъзга. Тук са хлъзга, да, нищо. Я покажи дядо Лечо как ходи, дядо Лечо. Бъй! Ще направим белата. Захапиш дръвчето ми се струва. На кого и ти е перче? Ами не знам дали твоето. Не, моето. Светло. Ами дядо Колю как прави упражнение? Светло. Дядо Коля как прави упражнение, я кажи. Сега се качи върху него. А, не. Дядо да не стане бела. Няма да се качи. Няма да стане номера. Я кажи дядо Коля как прави упражнения, Светло. Дядо Коля как Сега прави иска лицеви упражнения. опори да покаже. Те са ходиш по колени. Ако не знаете да ви кажа. Дядо Колю как прави упражнение? Покажи. Покажи дядо Коля как прави упражнения. Той даже като ги прави си пръцка къде дядо Коля. Ще покажеш ли дядо Колю как прави упражнение? Айде, я да прави. Как правиш упражнения? Покажи ти как правиш упражнения. Искаш да пустим една циганска песен? Може би Елай, съм лапка. мори. Къде са му тук да пада? Я, покажи, мамо, покажи. Айде, стани, кликни, седни. Тук вкъщи зада няма толкова празно пространство, къде да се тръшка. Ще излъска паркета на майка. Я, стани горе да покажем как правим упражнения. Кликни. Стани. Дигни ръцете. Свали ги. Кликни. Стани. Кликни. И Дани да ме слушате. Дигни ръцете. Свали ги. Кликни. Браво! Браво! Фаща се и прави тъй. Сидения крак си дизди. Фаща, после прави тъй издергия крак си дизди. И сега ще покажа. Гимнастиката е. Штърча. Много обича да Пак така пада. Да, добре. Ама така и ни показа дядо Колю как прави упражнение. Дядо Колю по-различно ли от вас? Слушай. Може да седи в покой, обаче се трябва някаква част от него да мърда. Пръст ли било, крак ли било. Ако
сирена нещо може да го се заслуша, ама камбаната не го впечатлява. Но не е вярно. Като чуй камбаната, дзен-дзен, казва. Виж балалайка. Това е Уха! малко упражнение, ето. Браво! Горкия, как я мъкне? Давай. Пей. Как ли? Много обича да пее горкия, основно изтъпа лошото. Виж каката, какво прави? Гледай там на телефона, какво прави каката? Какво прави каката? Какво прави? Какво прави каката? Пей. Пи. Мамо, айде пей, куче Бипо. С песен са открили крана на шипка. Оле ти бе! Ще чистим ли кошпа? Ти говори на той голяма работа. Така, лъскай паркета, какво? Давай! Дай направо какво беше то препарат, ще ги давай човека. Знаеш колко време ще изчистим? Мистер Пропър! Хем по-чисто, хем по-лесно с помощта му е чудесно. Мистер Пропър! Айде, пак паднаха панталоните. Айде се дърпай. Дани!